От турбата на Петя човек лакът брада, чуйте приказката Червената шапчица. В малка къщичка до гората живеело с мама и татко едно момиченце, което винаги носело червена шапчица. Заради нея започнали да наричат и момиченцето Червената шапчица. На другия край на гората живеела бабата на Червената шапчица. Двете много се обичали. Един ден майката заръчала: Червена шапчице, занеси тази кошничка с храна на старата си баба, защото тя е болна и трябва да се подкрепи. Тръгни рано и не се отбива от пътя, защото в гората броди злия вълк. И не забрави да поздравиш баба си от всички нас. Ще направя, мамо, всичко каквото ми поръча. Не се тревожи, няма да си играя в гората и ще пристигна при баба на време. Рекла червената шапчица и се сбогувала с майка си. Бабата живеела на около един час път и червената шапчица трябвало да мине по пътеката за бабината къща през цялата гора. Но тя играела често там и не се страхувала от горските животни. Обичала дърветата и поляните, храстите, цветята, пеперудите и сладкогласните птички. Тръгнало момичето по пътеката с кошничка в ръка, подскачало весело и си наникало любимата си песничка. Тра-ла-ла! Тук видяло ягодки, там капини, другаде красиви горски цветя и без да ще се отбило от пътя. Минало време, унесло се в играта и забравило за майчината заръка. Спряло на малка полянка с чудно красиви цветя и решило да набере букет и да зарадва старата си баба. И тогава се сетило, че трябва да бърза и да не се отклонява от пътеката. Но не щеш ли, в гората, до един капинов храст, се появил злия вълк. Тя тогава не знаела, че той е свиреп звяр и никак не се оплашила. Вълкът обаче не се нахвърлил върху нея, защото наблизо се чували брадвите на дървари, а започнал лукаво да я разпитва къде отива. Ау! Добър ден, червена шапчице! На къде си се запътила сам самата и рано в гората? Отивам на гости у баба, носи и храна, да се подкрепи и да оздравее, отговорила червената шапчица. Като чул това, вълкът замислил хитър план. Ох, как ми се иска набързо да изхръскам червената шапчица, едва се сдържам, рекал си той. Но по-добре да измисля нещо, да излапам и двете. Повървял вълкът редом с червената шапчица. Престорил се, че си отива и се сбогувал с момиченцето. Едва що се скрил зад храстите и хукнал през глава за бабината къща. Чук-чук! Почукал на вратата. Кой е там? Попитала с изнемощял глас старицата. Аз съм бабо, червената шапчица, нося ти кошничка с храна. С престорен тъна глас рекал злия вълк. Натисни резето и влез. Съвсем без сили останах и не мога да стана от леглото. Вълкът това и чакал и нали бил премрял от глад, отворил голямата си уста и нагълтал бабата цяла. После облякал нейните дрехи, сложил нейните очила, надянал нейната домашна шапчица и се мушлял в леглото. Едва сторил това и на вратата се почукало. Мила бабо, отвори ми! Аз съм твоята внучка, червената шапчица! Натисни резето и влез! С бабиния глас казал вълкът. Отишла до леглото червената шапчица, ала баба й имала чудноват вид, сякаш не била същата. Ой, бабо, защо са ти толкова големи ушите? Да те чувам по-добре, внучето ми. А защо са ти толкова големи очите? Да те виждам по-добре, внучето ми. Ами защо ти са толкова големи ръцете? Да те прегръщам по-добре, внучето ми. Ой, мила бабки, защо ли ти е толкова голяма устата? Ау, да те изям! Скочил от леглото злия вълк и я нагълтал цялата. После се излегнал доволен в бабината постеля, заспал
и сладко-сладко захъркал. Не щеш ли, точно в това време, край къщичката минал добрият ловец. Той чу хъркането на вълка, спрял се, погледнал през прозореца и видял злосторника. Прицелил се и го убил. Разпорил издутия му търбух и оттам съвсем невредими, цели целенички, излезли първо червената шапчица и после баба й. Благодаря, добри човече, прошепнала оплашената баба. Спаси ни от сигурна смърт. Отдавна дира този злосторник и така му се пада. Зарадвали се и тримата. Ловецът намрамил вълка и си тръгнал за дома. Бабата изяла гозбите от кошничката и се подкрепила. Червената шапчица се сгушила до любимата си баба и си рекла: по-добре вече никога да не се отбивам от пътеката и да не навлизам в гората, що мама не ми е позволила. За да не пропускате интересните ни приказки, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката. На екрана виждате още две приказки, които можете да гледате. До нови срещи, мили приятели!